Каква е тази диета? Тази е без въглехидрати, тази е протеинова, това е 5-2, това е 2-5 и това е... Доставка на пица! А това? Награда, че съм на диета. Господин татко, много ми харесва новото ти поло. Аз никога не нося поло. Ти усети пламъка в душата. Качвате той се по стъпалата. Ти успяваш, всичко е пред теб. Хей, деца, изглеждам ли ви стар? Трудно е да се каже. Май е хубаво, че си дебел. Изпъват и бръчките. Познайте на колко съм. Ледена епоха?